What the fuck? Ok. Сега като всичко стана на кайма, на пастет. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. Ако спомняте, в предния епизод направихме един параход, който беше що горе читав. Поне можеш да плава и можа да разруши още някакво кораба. Днес, в днешния епизод искам да направим нещо, което е просто глупаво. Искам да направя летящ кораб. Тъй като знам, че е възможно. Виждал съм го направено, но беше в Steam нещото си там. И да, това представлява нашия кораб. Добавихме малко резачки и още какво ли не. Да, това е чудовище просто. И аз не знам как успяхме да направим толкова добър кораб. И нека го запаметя този нашия кораб BG2.0+. И е време да направим летящ кораб. Така как става това? Как правим летящ кораб? Ще ви попитате вие. Аз ще ви кажа, че не знам. Та, ще работим на принципа първа грешка и искам да направя някакъв по-дълъг корпус. Може би нещо от сорта. И доколкото разбрах, ни трябват много платна. Но много. И те да са разположени нещо от сорта, ако мога да го завъртя най-после. Молете се, дай да ми... Естествено, сега няма да ми даде да го завъртя, нали? Oh, God damn it! Много мраза контролите на тази игра. Или все още не съм свикнал, или така иначе никога няма да ми свикна. Да. Ето това трябва да представлява и сега ще направим същото и от тази страна, ако ми позволиш да завъртя с шибаното платно, нали? Окей, това трябва да представлява цялото нещо. И сега. Трябва да добавим перки. Много перки. Така, сега нека да сложим още няколко блока и ще изпробваме дали това всъщност е възможно. Ще направя нещо от сорта, може би. И ето тук още една перка и това може би ще полети, не знам. Надявам за полети, тъй това са най-мощните перки. Сега имаме още една допълнителна. И нека да видим какво ще стане. Всъщност, нека сложим една отпред. Да видим само какво ще стане. Сега, set sail. Ще трябва да го запаметя първо, нали? Ще го кръстя на летящ кораб, защото едва ли ще полети. Така, не летящ кораб. Така го кръстих, защото едва ли ще полети. Окей, сега е време да си направим тест и да видим дали това нещо ще полети изобщо. Поне плава. Сега да видим какво ще стане. Не лети, но се вдигна наистина доста над водата. Окей, може би това не е правилният подход, тъй като тези платна не трябва да ги използваме по този начин. Според мен платната, които използваме, трябва да са ето тези квадратните. О, шит, това е огромно. What? Това е гигантско. Така, може би ето тези по-малките. Да. Ще сложим две малки платна, примерно ето тук. И ще направим корпуса една идея по-дълъг. За да може да поберем още едно такова платно, може би. Или, всъщност, нека не правим подобни работи. Нека да сложим просто едно такова блокче. И примерно още две перки. Да видим какво ще се получи тогава. Така. Нека ви не дали това нещо ще полети. Но надем да фолен чаладас. И всъщност... за малко да полети. What the fuck? Окей. Ами... Да. Това тук ще се случи. Интересно. Може би трябва да направим корпуса една идея по-здрав. И това може би ще го постигнем като го направим една идея по-широк. Примерно ето така. И вече след това ще добавим всички платна и работи. И това нещо ще проработи. Явно не. О! За секунда да вдигаме се над въздуха. Може би нямаме достатъчно засилка или достатъчно мощност, но това е адски гъвкаво. О, да се засилим от това. Това беше провал. Майко мило, това платно е огромно. Holy moly. Това е гигантско. Искам да сложа ето тези платна отпред. Но целта май ще трябва да направим корпуса отново малко по-дълъг. И този път ще сложа само един нос, няма да си играя да го красивам все още. Така, да. Всъщност, какво... Какво сетих току-що? Може би, ето тази перка, която е отпред, именно тя ни дава възможност да полетим.
Дали? Не знам. Ще сложим една и отзад. И от отзадзето. Ето тук може да сложим двечки. И тук още няколко. Сега. Това би трябвало да е достатъчно място за тези триъгълните платна. И надявам се те да не свършат работа. Сега. Оу! Оу, лети! Не, защо се връщаш наобратно? Не, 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 не. Остана само една блокче закрепена за къщичката. Това между другото е успех. Сядате и те пирани и гадните. Вашата кожа. Искат да разгубят. Окей. Това знаем, че работи. Но как може да го вдигнем още над земята? Нека просто добавим още такива перки и това нещо ще полети в космоса. Поне такава е идеята. Да щупим играта от летене. Сега. Това идва тук, това тук и това тук. Мале, това са адски много перки. По принцип, колкото знам, перките са най-гличевите работи. Нека сложим и две такива неща. Да имаме все пак някакъв контрол. И сега, о, летим, летим! Но малко странно. Добре, това нещо в момента прилича на екраноплан. Това е нещо, което самолет, което лети много-много близо до водата. С цел бърза транспортация на тежки товари. Та... Не видим дали ще може да отсечем тази кула. Давай, давай, ти можеш! Не, не! Имай хиляди уръдия! Ами... Това беше провал. Добре, нека да изпробваме нещо друго. Според мен, засилката е най-важна, а не ето тези перки. Така че ако имам повече перки, които да ни засилват, за сметка на тези, които ни вдигат, може би ще поженем успех. Окей, сега ще преработя малко кораба и ще сложа доста повече блокчета тук отдолу, тъй като те са, може би, най-важните блокове в цялото това упражнение. И се боя само това нещо тук да не падне. Ако падне, става лошо. Няма да имаме кораб. И друго, което се мислех е да добавя още малко пропелери ето тук и да махна ето тези. Та, сега, нека ги наслагаме отново тези перки. И да се надяваме този път имаме успех. Целта ми е това нещо да полети възможно най-далече и най-бързо. Така, сега ще сложим и някакво перки ето тук и мисля, че сме готови. Нека да направим едно 10 плаване. О, вдигахме се над въздуха и за секунда. След това, виждате ли как се огъва самия кораб? Ами, може би това не е проблема, защото виждате тези предните какво правят, виждате и задните. Идаме... Ха... И окей, би трябвало да може да поместим още едно плавнолице тук. Супер, можем. Също направим и от тази страна. Окей, нека видим дали това нещо ще проработи по някакъв начин. О, лети, лети! Давай, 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 не, не! Стигнем ли земята, стават лоши работи. И сега, нека видим дали това нещо ще полети. До някъде. Та след това идва момент, в който просто спира да се движи и тогава вече пада. Пада. Оу! Да! Не! Идва момента, в който просто се преземява долу в земята и what the fuck? Лети! Добре, това беше интересно. Та, мисля, че това нещо цялото е твърде голямо. За целта трябва да го порежем малко. Смятам да го направя доста по-мъничко. Защото така имаме супер много блокове, които тежат и не преша да се дигнем от самата вода. И ако успеем да се дигнем дори за част секундата, просто след това като се преземим, кораба се огъва и тогава почва да се случат странни неща. Та това е главно от физиките на играта, може би, не знам. Но нека изпробваме с доста по-леко корабче, как ще стоят нещата. Иска да изпробваме тази форма с четирите платна. И нека ми дали това ще направи нещо. И сега, моментът на истината. Ще полети ли? Лети всъщност до някъде. Само че не ми е ясно защо почва да прави салта. И когато стигнем земята, стават
странни работи. И амено. Това нещо, това нещо изглежда супер странно, но кой знае, може и да поработи. Нека го тестваме на вода и идем дали то ще се вдигне. What? Това нещо се движи. Докато не докосне водата, сега стават лоши неща и... Добре, нека се поставим крайна цел, примерно ето това островче отсреща. Ооо, сега като улегна конструкцията, почна да лети. Това е нойс. И почнаха да ни обстрелват. Ами... Рип! Окей, поне знаем, че това нещо до някъде работи. Може би трябва да е малко по-леко. И сега когато се насоча... Да, когато се насоча всъщност... То тръгва. И сега... Спри! Не! Окей, почнахме да се разпадаме. Да, всъщност този път покрихме така доста голямо разстояние. Ами, 2 часа по-късно. Това е нещо, което успях да измъя история. И всъщност съм го изпробвал. Така че, може би ще се получи нещо. Как като гледам, това уреди е скапаното. Ми разби половината кора, обаче поне се вдигнахме във въздуха както трябва. И то стигнахме доста най-високо. Но е нормално, що имаме толкова много платна и сега тук всичко стана на кайма, на пастет просто. Окей. Това беше грозна картинка, нека да спробваме отново. Това представлява цялото нещо и цялата идея зад него е, че няма идея. Ако се вдигне, вдигне. И то всъщност, когато натиснем само напред, само подадем газ, то си лети. И всъщност, holy moly, това всъщност се дигна доста нависоко. Вау! А сега ако забавям ход и дам назад, би трябвало да тръгнем да се приземяваме. Уш! Ууу, падаме супер бързо. Не, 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 ще се разбием. Бам! Отново всичко стана на пастет и се разлетя навсякъде. Ха, също така, тук ще сетих какво мога да направя, за да заздравя конструкцията по някакъв начин. Ако сложа ето тези блокчета, примерно е така, които да свързват самите кулички помежду им, може би ще бъде добре. Нека да изпробваме. Окей, време е да изпробваме това нещо отново. И това е толкова грамадно всъщност. Той изпълва почти изцяло това квадратче. Вау. Добре, това не беше планирано. Та, поне има едно важно нещо, което научих от тук, което стана ли от сблъсък. Та, нямаме нужда от перки. Да, имаме нужда само от платна. Което значи, че теоретично може да добавим повече неща отгоре и да махнем този долния леер. Не знам дали това нещо ще плава. Щупиха ли са платната, нали? Не, всъщност не са, всичко си е на място. И се носим във въздуха. Да, в момента се носим. Ние не летим, ние просто се носим. Но с това са всичките платна. Ха-ха, интересно. Добре, значи нямаме нужда платната да са на 4-те края. Вау, дори вижте, може ли да се дигне в космоса с това нещо? Това е като, не знам. Окей, излизаме от очертанията. Сега ще избухнем. Явно няма космос. Но това е нещо като планета. Това е интересно. 2000 years later. Дами и господа, тук ще направих това нещо и намерих този мап. Това е един от двата мапа, в който може да се дуелираме. И направих е този кораб, който уж трябваше да лети. Обаче май така леко не лети. И пуснах абсолютно същия кораб срещу нас. Тук може да пускаме всякакви кораби, което е супер интересно. И сега ще се млатим ето тук. Да видим как мога да се разруша моето нещо. Моето творение по-точно. И очудващо, когато добавя платна отстрани, кораба се държи изключително добре. Тъй като се вдига съвсем леко от земята. И той печага сега така ще ни разпиле, просто не е истина. С моя кораб и то.
Явно AI-а на тая игра е изключително умен, или аз просто съм изключително слаб. Едно от двете неща е. По-скоро втората сега. Някакво да се лъжим. И вече загубих едно платно. Та, когато загубя явно всичките странични платна, тогава просто ще се потъне. Някакво да стане. Тъй като самия кораб е, както виждате, два блока е висок, с изключение на носа и кармата. Те са малко по-високи. Съответно, по 4 блока общо. И, о, сега може да се врежа в него. Пускай всякаквите работи там, въртящите са работи. Добре, сега тук работата стана много, много тежка. Вау, всичко се реже, всичко гори, всичко се разпада. Мале, това стана на кайма просто. На кайма, вече нямаме уръдия. Ами, амено. Единствено мога да направя така и да почна да въртя уредията си. Рип. Рип. Моя кораб се разпадна. Да. Все пак мога да му избягам сякаш. Май. Ами. О, ето! Мога да избягам! Нещо ме оцели. Докато ми излетя къщиката, вау. Това кораб победи. Та, нека ви покажа и това нещо. Сега на спокойствие. Когато няма супер свръхчовешки AI, който да ми разруши кораба. То това представлява нещо. Идеята беше тези работи да ни дигнат въздуха. Обаче не се случи точно това. Виждате, ние сме съвсем леко над самия въздух. Но може би... може би ако махнете тези работи, може и да полетим. Нека изпробваме всъщност. Само това може би не съм пробвал да махна тези блокове от долу. О, всъщност летим! Поне за преди малко съвсем леко полетяхме. Нека да пробвам да добавя още малко перки отдолу. Ще добавя тези най-силните, които са. И се надявам, че това нещо ще проработи. Поле да може да се вдигнем във въздуха. Добре, тук що заседнахме, но може би за добро, защото тук що открих ето това. Това е роторен механизъм. Това нещо се върти. Може да върти всеки блок, включително и мачта. И също всичко, което се намира ето тук върху него. Да, сега искам да го изпробвам, като сложа едно платно ето тук. И мисля, че дефолт кия му е Alpha 9, което не знам кой трябва да... не забравя какво е Alpha 9. Също така има и ето тези Rocket Boostery, които смятам да използваме следващия епизод. Има всякакви работи тук, на които не съм обръщал никакво внимание. И може би някои от тях ще решат проблема с нелетящия кораб. Но това мисля да бъде всичко за днес. Ако този епизод ви е харесал, знаете какво да направите, харесайте клипа, знаете колко много ми помага. Също така се абонирайте, ако не сте, и с вас ще се видим в следващия епизод. Чао!